От собственик на Стар Опел за няколко месеца станахте мултимилионер. Вие къде сте намирате в момента? Народното събрание. Не, и се радвам, че кой представлявате сега? Шоуто на Бой Ваклинов по TV1. Елата ми на гости. Да. Не знам. Вие обичате да правите шоута, виждал съм ви. Като се штракнахте с Зеленски, мислите ли, че сега ще ви махнат от Магнитски? Много интересни шоута правите. Елате сега едно шоу да направим с вас. Да довършиме шоуто. Мислите ли, че Ние го направихме вече, господин Ваклинов. Сега ще можете ли да си сложите за напред не и да пак главен прокурор, който да ви пази от каза си. Вие ги слагате сигурно тия хора, сигурно вие ги слагате. Аз нямам вашите... И вас ви пази от разни шоута са. Вие правите разни шоута. Елате, вика, имате завидно чувство за хумор, елате да поговорим. Интересно ми е с вас. За делото КТБ, инициалите ДП в него. Моето шоу няма, моето шоу не е свързано с КТБ. Само исках да ви питам. Не мога цяло да се занимавам, колега. Само ви питам, ще успеете ли пак да се сложите главен прокурор като Гешев, Цацаров, който се така да не забелязва името ви в ключови казуси? Кои ключови казуси? Тия ключови казуси ще се дискутират. Проверете го КТБ. Документите по делото КТБ, ДП, държавно предприятие ли е? Прочетете документите да видите с вие. Държавно предприятие. Запознайте се хубаво с документите, господин. Не сте, виждам, че сте неподготвен колега. Кой е по-могъщ? Вие или Бойко Борисов в момента? Кой е по-могъщ по-настоящем? Защото, нали Радев беше казал, че сте ротации с бизнеса и политиката с Бойко. Като гледам, четвъртата власт е най-могъща. Вие не ли разсипахте тази четвърта власт, господин Пеевски? Аз не съм я разсипал. Нека и вие не я разсипвайте, ако обичате. Господин Пеевски, значи за вас задаването на неудобни въпроси е разсипване на медиите. Казах ви каквото имам по темата. Няма допълнително допълна. Задушихте реално медиите. Защо го измислите тази легенда? Кой измисля? Кой измисля? Това е публична тайна. С кое? Вие нямате никакви факти. Пенгезов беше казал, че сте писали СМС-и как да решава дела. Методи Лалов беше казал, че шеф станал шеф на... Поздрави на поръчителите ви. Не са поръчителите, са българския народ, господин Пеевски.